Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday to you. Браво! Да си жив и здрав, Джерка! Батко, много те обича. Мама, много те обича. На една година става. Това Мишлен, Джери. Ма вкусна ли е тортата? Я нападай. А, нападай тортата. А, страхотна е. Ау, трябва да, да почерпим бари. Батко ти бари? Бари трябва да почерпим. Батко бари. Едно парче за бари. А, каква вкусна торта от батко Тери на Джери. От Тери за Джери. С много любов. Браво на батко Тери за Джери. С много любов. Хайде да си живи здрав. Целувки. Чао.